Открояващо събитие за сезона беше мащабната демо-платформа Добив плюс Експо на Баясеп в село Софрониево с домакин на полето, земеделецът Борислав Тоев. За повече от 200 фермери от региона и много други гости, екипът на компанията беше подготвил богата информационна програма. Специален лектор беше доктор Йозеф Хабер, който направи анализ на предизвикателствата в отглеждането на земеделските култури в условията на променящия се спектър на болестите по тях. Веднага отиваме на полето заедно с една от групите, за да чуем повече за технологичните схеми на BASF при опазването на пшеница с приложението на революционната новост Систива. По отношение на Систива, както вече разбрахте, това е фунгицид, с който се третират семена. Това не е обеззаразител. Той се добавя към обеззаразителя и неговата цел е да ни направи превантивна защита на посева от началото на сеитбата до пролетта, в зависимост от дозата. Това, което наблюдавате тук, са семена, третирани на есен с Систива, засяти. И какво получаваме като резултат? Първо, есента, посева ни е абсолютно чист. Видяхте и снимката точно от това поле, където в контролата се прояви септориоза, но в третираните посеви с Систива не. Тоест, Систива ни дава наистина една превантивна защита от болести през есента. Второто голямо предимство е, че това бързо развитие на културата, което е желателно да се случи на есен и е много добра предпоставка за добър добив на пролет, Систива подпомага това развитие на културата. И то не само чрез по-добър хабитус на растенията, по-добре развита листна маса, но също и чрез по-добре развита коренова система. Акселанс ефекта на Систива се проявява както върху кореновата система, така и върху надземната маса. И в крайна сметка, ако на есен се видят посевите, в повечето контроли растенията са много по-ниски и с много по-слабо развита коренова система, сравнени с тези с Систива. Този лист, ето се виждат поражения от заболяване. Както казах, в този район дъжда е идвал по поръчка, той си имаше идеални условия за развитие на болести. Тук виждате растение, което е третирано само с Систива. Нарочно е сложено по този начин, за да се види разликата. Обърнете внимание, че този лист е здрав. Тоест, дори и есенно приложение върху семената, при тези условия Систива много дълго време защитава посева от болести. Естествено, не това е технологията, но можем да си позволим този опит. И тук виждате вегетационно третиране Танго Супер с Диамант Макс. Приложение на два фунгицида по време на вегетация за борба с болести, като тангото е приложено на 80 мл. Ниската доза на танго е абсолютно достатъчна да подпомогне защитата, която Систива осигурява до пролета. Освен това, танго е един фунгицид от икономичен клас. Тоест, използвайки Систива на есен, вие имате възможност рано на пролет да не скачате непременно на високия клас фунгициди, за да бързате да си запазите посевите или не дай се Боже да ги лекувате рано на пролет, а да използвате едно по-икономично решение, което просто подкрепя защитата на Систива и я държи вече до момента на поява на флагов лист и скласяване, когато трябва да сложим вече високия клас фунгицид за борба с болести по флагов лист и по класа и за физиологичен ефект на посева. Много хора от вас забелязаха, че дозата, регистрацията на Систива е доза 75 до 150 мл. И ние тогава казахме, използвайте 75 фечемика и имаше много въпроси, ама 150 за какво е? Ето за това е. 150 мл. Е дозата за третиране на семена пшеница, ако искате първото вегетационно третиране да го избегнете. Тогава може да влезете само с един фунгицид, естествено от по-висок клас, ние препоръчваме Диамант Макс
и Диамант Макс се внася в начало на поява на флагов лист. Тоест, може да го наречете едно много изтеглено или закъсняло първо, или едно по-ранно второ, но в крайна сметка то е едно, от която и страна на фазите да го гледате. Имаме, както казах, изместено първо третиране. Ето къде влиза Диамант Макс. Ако тук сестива е на 150 мл, говорим за нормална година или по-валежна, каквато беше 2014 и 15-та, при 150 мл, ето това пръскане може изобщо да го няма. Тогава Диамант Макс ще бъде ето тук, поява на флагов лист и реално с едно третиране ще си решите проблема, като естествено сестивата, както говорим ние Т0, третиране на семена, с фунгицид, който работи през цялата вегетация до много късна фаза. Сега ще възникне въпроса защо постоянно говорим за Диамант Макс. Предполагам, не само защото ни е топ фунгицида. Обаче, както Ивайло спомена за западната селекция и както Йозеф каза, че спектъра на болестите се мени през годините. Заболяване като дрешлера, нали, нищо лошо не искам да кажа за западната селекция, но то навлезе по-масово с тези сортове. Това е просто защото всеки сорт си е чувствителен на определени заболявания. И тогава изключително доброто действие на сестива срещу основните болести плюс дрешлера до тук. И втори продукт, който много сериозно работи върху дрешлера, т.е. най-доброто решение за дрешлера, вече комбинира опазването на посева от началото до жътва. Плюс останалите болести, знаете, че стробилурините в случая в 500 е най-добрия продукт и срещу ръжда. Факт! Годината на жълтата ръжда го доказва.